Дънк на детето при митохондриалната заместителна терапия. Тази техника, използвана за създаване на така наречения ембрион с три родителя, включва сливането на митохондриите от яйцеклетката на една жена и ядрото от друга, след това оплождането и кратко с спермата и имплантирането в матката. Този метод на изкуственото оплождане предполага използването само на 0,1% от ДНК на жената-донор, поради което учените настояват, че детето има само двама родители, а не трима. Митохондриите имат своя собствена ДНК, но тя не влияе на външността или другите личностни характеристики на бъдещото дете. Затова, въпреки наличието на донорски митохондрии, детето ще прилича само на родителите.